Какво става, готни пичове, как сте? Днес ще направим опитай се да не заплачеш предизвикателството, което е гледаме един клип примерно от 10-15 минути и се опитваме да не заплачем. Това е целта за днес. Само преди да започнем, хора, ако сте, си вземете нещо от Озон.bg, може да направите с моя код ЧОКО за 10% отстъпка и също така може да ме последвате в Instagram и Facebook, което е долу в описанието. Също гласувайте за Апокалипсиса в класаците на Радио The Voice и на City, за да можем да сме в челните места, както и през изминалите седмици, между другото. Благодаря за което. Смятам да започна нова серия на канала, хора, нещо по-различно, нещо, което може да се гледа от всички. И това е серия чаленджи, предизвикателствата, които започват от днес. Бях направил едно, опитай се да не погледнеш настрани. Имаме. Давайте идеи долу всяки предизвикателства. Днес ще започнем с това. Може да е по-емоционален клип, не знам, не съм правил такова нещо, за първи път го правя. И също така, последния път, когато плаках, наистина беше доста отдавна. Не знам, не си спомням точно за кога. Да започваме и да видим. Това го оцелим. Шофьора да заспива вече. Само се отвори парашют. Thank you.
We're getting word at this hour of two explosions in a departure lounge at the Brussels airport. No word yet on the cause of the blast, but there are reports. More carnage and bloodshed occurred over the weekend, this time in Iraq. Baghdad became the latest victim of a series of terror attacks carried out by ISIS. The attack killed ISIS. A truck has rammed into a Christmas market in Berlin, Germany this evening. At least 9 people had been killed. There are many injured. The crash is eerily similar to the deadly terrorist attack in Nice, France last July. I'm not saying we'll ever be perfect, no one ever is, but the good thing is we can connect to that good person within us, and this good person can come out and it's never too late. It doesn't matter your economic status, it doesn't matter your educational attainment, nor your age, just be mindful.
колко... Си набрил колата в това, защо има хора така, ето просто искат да се приключат живота, човек. Табал, как ще пресече? Ами, това е, хора. Трайното край чалендж. Не да се разплаках, но това не означава, че не почувствах емоциите от този клип, от тези клипове събрани в един. Просто не съм от хората, които си изразяват емоциите, нали, чрез лицето, а по-скоро ги изживявам вътрешно, но ги чувствам по-скоро даже повече от хората, които ги изразяват чрез лицето. Надявам се този тип видеа да ви допадат. На мен ми допадат. Знам, че не са
гениалната идея за създаване на контент, но до някъде за мен това е нещо по-различно. Не съм го правил чак толкова много, малко, и затова е по-интересно да се втурна в тази вълна. Ако искате повече такива видеа, долу в коментарите може да оставите предложения за следващото такова. И така, малко да разнообразим нещата по пътя. За 100 000 близо сме хора. Още малко и ще успеем. Това е. Почувствах се доста емоционално след като изгледах този клип. Хора, които правят добри дела. Има хора, които правят добри дела и не успяват да свършат това, което трябва да се направи. Но това е. Но най-важното е, че на първо място всички сме хора и ако можете да помогнете на някой, го направете, защото някой ден ще може да се наложи да ви помогнат на вас и да им ви помогнат. И да си кажете... Не знам, след такива клипове няма какво чак толкова много да се говори. Всеки трябва да се направи изводите сам. Да оставим малко телефоните и компютрите настрани и да помислим реално, че има и по-важни неща. И да, това ще е, хорца. Това ще е, защото ще стане много емоционално. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, оставете по един голям и масивен лакитос. Абонирайте се, защото тук ви чакат само яки неща. До следващото видео.